Поздрав за специално за моя брат Митко Барбера, за неговата съпруга специално за Мима и за най-яката машина Audi RS7, която е купена в кеш ОВ номера. Няма све ОВ. Обичам си жената, обичам си жената, Мима се нарича. И моя брат Митко Барбера много я обича. И колата тича с Audi RS7. Това е машината на Ямбол, на Ямболов Джак. Джак, щипни, щипни, щипни. Ей, момиче ми ме запази му този сватбен миг, защото Митко Барбера те обича. Цял живот само с теб ще тича. Ей, миме, ей, много те обича Митко Барбера. А новата придобивка за 2022 година, това е Audi RS7, новата машина на Митко Барбера. Малко темпо и чак, и чак, и чак. Хайде, Роска, ти си! Йо, йо. Поздрав за Мима, за неговата скъпоценна съпруга и за най-яката машина RS7. Обичам си колата, но повече жената, но повече жената, жената. Това е силата на Митко Барбера. А колата е гордостта, гордостта. Един мъж се гордее с хубава жена и хубава кола и пачка в ръка. Кеш и пачка в ръка. Колата е кеш, машината е кеш, жената прави леш. Хайде бе, брат ми! Хайде, брат ми, Митко! Митко! От Ямбол! Само за видео Лазар специално! Митко Барбера! Хайде, шампиона! И за Мима специално! Цял живот си номер едно и винаги ще бъдеш, и винаги ще бъдеш, казва брат ми Митко Барбера в и неговата ясна ръка, неговата сила. Това е Митко Барбера. Шампиона! Хайде, шампиони! Това са шампиона от Ямбол! Нашият брат Митко Барбера и Мима!